Еми, то няма как да го разбереш. Ако беше по-глупав, ще го разбереш. А като си умен, си задаваш въпроси и не можеш да ги отговориш. Победата на 23 август, Александър Николов, казва, това беше вчера. България купува руски газ след спирането на доставките. Това е министър на енергетиката по времето на премиера Петков. Вчера го казва. В още от деня Александър Николов, бивш министър на енергетиката, не отрече, че след спирането на доставките от Газпром, България купува руски газ, но отхвърли обвиненията на ГЕРБ, че това се е случило на неизгодно висока цена. Ето, към всяка цифра сме приложили фактури, понеже Атанасов пък в едно предаване каза, че може това да са фалшиви фактури. Аз ви моля и затова ви ги раздадохме. Вие имате разследващи функции в своите медии. Проверете това ли са фактурите, такива ли са цените. И когато някой си позволи да обвинява от вашето студио, ги извадете и кажете, извинявайте, ама ето ние го проверихме. Отговорете с да или с не. Купували ли сте, купували сте. Така, за да отговоря на Христо Иванов, защото от вчера пълно мълчание. Пълно мълчание. Ако искате носрично, да, да ни изпратят незабавно, където искат, да отидаме си го вземеме, или да го изпратят тук, да подпишеме и само за Газпром. 100% диверсификация. Още днес. Разбирам, че въпросът за Лукойл, ние утре ще ви разясним и там, същата схема. Абсолютно същата схема за нафтата и бензина. С две предложения за решение ще им направим. Но ясно е, че Лукойл по някаква, не знам каква причина им е близък и тази тема не се повдига. А дали е газ, дали е нафта, дали е бензин, не виждам съществена разлика, но да приемеме, но отговор едносричен за Газпром е да, 100% диверсификация. Пратете ни да си сложиме подпис. Или кажете къде да дойдеме да сложиме подпис. Разбрах, че не искат да се ангажират с втората част на ескадрилата F-16 блок 70, мълчание. Виждам, че сега сменят ръководството на АЕЦ Козлодуй. Може би те ще се усмелят, за разлика от Кирил Петков, да сменят доставчика на свежо ядрено гориво. Може би, ще видим. Но явно това не им е интересно. Еврозоната, която Хърватия вече замина, останахме ние, но мисля, че вече никой няма да говори за еврозона, защото това не е тема. В България явно не е важно. Така че самият техен министър Александър Николов потвърждава желанието им за протест. И те, ако искат да протестират, президентството не е мястото. Той е или на Позитано, или пред централата на партията на промяната. Те са правили тези далавери. Защото няма никаква здрава логика. Но политическото лицемерие е чудовищно в момента. Корнелия Нинова казва, аз съм незабавно да подновиме отношенията с Газпром. Като вице-премьер, те ги спират отношенията с Газпром. В същото време, Кирил Петков казва, пък БСП са ни най-добрият партньор. Да, България казва, да, БСП са ни най-добрият партньор, ма да идеме пред президентство. Виждате ли логика някак? Няма. Освен това, искам да помоля, защото ако беше по наше време, то щяха да бъдат разследвания, то щяха да бъдат репортажи, то щяха да бъдат въпроси на всеки гост. На 16 август министър Демерджиев, почивните бази на МВР са ползвани за частни партии. Е как па един водещ, не зададен на някой от тея, въпрос бе, какви са тези частни партии? Той продължава дори, дава ви още жокер. И са канени хора,
които дори не са служители на силовото ведомство. Това го казва пред BTV Иван Демерджиев. И темата веднага се похлупва. Не е ли интересно за българския гражданин, кои са тези частни партита? В кои бази са? На морето, в планината? Кои са тези граждани? Щом министър го съобщава, той знае. Но най-вероятно чака въпрос. Но такива въпроси няма. Продължавам. На 22 август за министър Папучийски. Пощите бяха хакнати заради куриерска фирма. Куриерска, да. Все още следствието от тази атака не е отстранено. Дори последния месец пенсиите пак бяха раздадени с закъснение. Хакерската атака, която през април тази година срина системите на български пощи, е направена в полза на частна куриерска фирма. Това заяви пред Нова телевизия замминистърът на транспорта в служебния кабинет Красимир Папучийски. Е как па един въпрос нема от тези сутрешни блокове? В тези следобедни предавания? Това не ви ли интересно? Някой е хакнал, за да се облагодетелства русенската партийна организация на промяната. Не ви ли интересно, бе? Това не предизвика ли въпроси? Вчера ми вика, ма ти сякаш им се караш. Не, бе, не се карам. Аз просто като зрител тези неща ми станаха интересни и чакам някой да зададе, за да ми се разкаже. Интересно ми е. И знам, че в други години това щеше да е единствения въпрос на пресконференция. Единствения. Нямаше нищо друго да ви интересува. Само това щеше да се прави. Абсолютно политическо лицемерие. Вчера ни призовават, ние се отзоваваме веднага, само че няма. Няма. Няма писмо до нас. Няма някъде подписка да отидеме да се подпишеме публично за Газпром. И това, което Томислав Дончев ви го прочете, най-изгодното правителство до сега полза на Русия е правителството на Кирил Петков. И аз сега, като почвам да се замислям и като гледам как на няколко пъти, нали, когато управлява Корнелия Нинова, са едни нейни хора в кабинетите. Когато тя не управлява, другите нейни хора са министри и шефове на агенции. В същото време, така се убива дясното от партията на промяната, имам предвид Да, България, ДБ, ДСБ и всичките, които са там. Те се опитват да се прилепат към тях. Те си играят игрите с Газпром, Лукойл и всички останали. А те само ни приканват да ходим да протестираме пред Радев. Ма ние кога протестирахме, вие бяхте, клечахте отпред да му се молите. Това е много скоро било в историята, една година.